Иновативната система Duo CS на Косат Семанс е сред най-предпочитаните в животновъдния сектор у нас. Защо българските фермери залагат на нея? Това ще попитаме някой от водещите животновъди у нас. В пловдивското село Борец Георги Русинов отглежда 500 крави от породите черношарено и холштайн млекодайно направление. Фермерът обработва около 5000 декара земя, от които 1500 декара засява с царевица за изхранване на животните. Отглежда културата при поливни условия. Преди няколко години с господин Георги Русинов решихме да заложим царевичните хибриди на Косат Семанс, царевица за зърно, като опитът беше изведен при тежки климатични условия, но два от продуктите се представиха изключително добре. Продуктите преди няколко години бяха Гасти и Валверди от късните хибриди на Косат Семанс от групата 450 ПФАО. И така започнахме нашето съвместно сътрудничество, като минахме през до 610 царевица за силаж, колония, продукт, който е интензивен продукт, царевица за силаж. Аз бях малко скептично настроен с тези семена, нали, тези френски сортове, защото ние при нас в България се гледахме български сортове, царевица. И затова решихме да направим един опит. Направихме един опит с 50 декара първата година. Станаха много добри царевици до системата. За тези няколко години фермерът се убеди, че фирма Косат Семанс предлага на българският пазар една високодобивна и качествена селекция и затова той е решил да заложи на нашите хибриди. От Duo системата Георги Русинов е избрал най-късните хибриди с FAO 610. От тях фермерът прибира между 5 и 6 тона от декар силажна маса, като прави общо две поливки. Правим анализ и излиза добри резултати и затова решихме да повторим Duo системата. Животните го едат с охота. Никога не съм имал повече мляко от сега. В момента доим 4000 литра на ден. Каквито и добавки да слагаш, каквито и минерали да слагаш, няма ли добър свеж. Това е основната храна на фермата и трябва да е добра. Днес сме на гости на фирма Елит 95, село Поповица. И тази пролет изборът е Duo системата на Косат Семанс. В момента не сеем хибридите на Косат Семанс и те са някъде в размер на 4500 декари. Застъпваме ги с тях заради това, че те притежават качества, които удовлетворяват нас като животновъди. Благоприятното съчетание на основните елементи, главно суровите влакнини, тяхната добра смилаемост и усвоимост от животните, ни карат да постъпваме по този начин и да се ангажираме с такъв размер. Това го правим вече от няколко години с тях. И израза е категоричен. Повишение на млеконадоя. Това за нас е показателът, който с нищо не би могъл да бъде отречен. Ето ни отново в землището на село Поповица, 3 месеца по-късно. Наблюдаваме едно много добро състояние към днешна дата на културата. Едни така доста високи растения, около 3 метра височина на царевичните хибриди, с абсолютно, така смея да кажа, 100% озърняване на кочана, като това е голяма и висока предпоставка и за висок добив. Предполагаме, че някъде не по-малко от 5000 кг от декар ще се получи силажна маса и то силажна маса, която 50% по наши предварителни измервания се състои от кочани. От кочани. Едно изключително добро съчетание, защото силажа е силаж тогава, когато има и зърно в него.
като говорим за силажната царевица на Косат Семанс, няма как да пропуснем и Иван Трифонов, който за шеста поредна година залага на дуо 610. Иван Трифонов от град Карлово се занимава с животновътство от 15 години, а от 14 и с земеделие. И тук последните 5-6 години правим около 10 до 12 хиляди декара силаж, като една част от силажа е за животновътство, което е необходимо да се прави от дуо системата. Последните 5 години резултатите от дуо системата са много добри за млечното производство, дори за подрастващите животни са много добра зелена маса. Така че смисъла на изхранването на едър рогат добитък и всичко друго, което е преживно, смятам, че това е храната, която трябва да се консумира от тях. Пробвах с 200 декара семена на дуо системата, видях резултатите, после минах на 400 декара, после минах на 700 и сега си е между 8 и 900 декара, което смятам, че за около 1500 метри животни, 7200-300 тона хубав силаж за млечно производство е достатъчно. От всички проби, които съм правил, това е материалът, който е необходим за нашите животни. Затова всяка пролет хибридите от дуо системата на Косат Семанс имат своето запазено място на полетата на Иван Трифонов. Правили сме проби от различни видови производители на семена, правили сме проби с различни видови препарати за тяхното съхраняване, но качеството на дуо системата нямаме други резултати такива. Много са причините Иван Трифонов да избере дуо 610. Една от тях е, че въпреки по-тежките климатични условия в района на Карлово и по-бедните почви, дуо 610 се представя с отлични резултати. Но най-голямото предимство на дуо системата е в високото качество на приготвения от хибридите силаж и отражението му върху животните. Първите години, когато направихме така едно количество около 1000 тона силаж от дуо системата, тогава си направихме едно стадо от животните, които ги хранихме 45 деня само с силаж на Косат Семанс. И видяхме, че има едно така подобрение около 300-350 грама на животно, което не е никак малко при положение, че цената на семената и цената на силажа е със същата стойност, както на всички останали семена. И решихме, че при толкова много дойни животни икономическият ефект дневно не е малък и зато и правим силажът с Косат Семанс. Обработваме около 900 декара и основно отглеждаме царевица за силаж и за зърно. Миналата година правихме опити с семената на Косат, с хибрида Колония, който даде много добри резултати за силаж. Средният добив, който направих миналата година, беше около 6,5 тона. Колония даде, Колония и другите добри хибриди дадоха около 7 тона. Този добър резултат наистина повлия много върху това решение. След изведените опити миналата година и отчитането на добрите резултати, тази година фермерът реши да заложи на повече от 300-350 декара нашият хибрид Колония, който ще бъде засят при капково напояване. И очакванията са ни около 7 тона среден добив на декар при 33% сухо вещество, 67% влажност. Продукта е добър, защото е стабилен. Нали? Няколко години работим с този продукт, като каквато и да е годината, резултатите винаги са стабилни и при евентуална по-добра година резултатите са и доста високи, като нали, визирам 8-9 тона, стигали сме и по-нагоре, нали, силажна маса. Все по-популярната и търсена селекция на Косат Семанс от концепцията Duo CS ни отвежда и на това поле. Днес се намираме в землището на село Загоре. Нашата обиколка при любителите на дуо системата на Косат Семанс продължава. Вчера на 14 май беше засято на това поле и на няколко други дуо система 610 в землището на кооперация ВЗК Единство село Загоре.
с председател доктор Пламен Нешев. Последните 3 години той залага на дуо системата, защото вижда добрите ползи и резултати от качествения силаж, намаляване на риска от болести и добрия млеконадой, който получава и качественото мляко. От 5 години работим с Косат Семанс. Започнахме даже първи тук внедряването на тая дуо система, седбата на тази царевица. В стопанството се отглеждат повече от 200 крави, юници и телета. Дойните крави са 100. Ежедневно даваме тони 200, тони 300, между тони 200 и тони 300 мляко. Качественият силаж също оказва влияние и върху млеконадоя, така и в тяхното общо състояние, в тяхното здравословно състояние. Животните са много с по-добра кондиция. Ето защо изборът е дуо системата на Косат Семанс. Намираме се в землището на село Гълъбинци. Наш домакин е господин Димитър Гърдев, където на неговите полета днес ще засеем хибрида Duo 610 на фирма Косат Семанс. Избираме по-късната група на ранозрелост, поради факта, че това ще бъде поливно поле. Единият хибрид е с бързо разградима скорбяла, а другия с бавно разградена скорбяла. Съответно, при това меланжиране на двата продукта, ние получаваме един силаж, който е балансиран както на зърно и на зелена маса, така и между двата вида скорбяли. При приемането на животните на този вид силаж, те получават по-добро изхранване, по-висок млеконадой и по-висока масленост на млякото. Средно информацията, която получаваме от нашите фермери и клиенти е 1,5 литра до 2 литра по-висок млеконадой и от пункт и половина по-добра масленост. Другия интересен факт при храненето с този тип салаш е нямаме вече тези проблеми на търбуха, спирането на движението на търбуха при кравите. Това проблем е отшумял при нас. Това е благодарение, предполагам, на салажа, защото е лесно усвоим и хранителен. И специалистите ни, които ни консултират по храненето, го потвърждават това нещо. Колеги, в Южна България, за да произведем добра царевица и добър царевичен силаж, обикновенно основополагащ фактор е това как ще успеем да полеем. Господин Гърдев 2 години подред ползва тази система, успява да полее добре своята царевица и резултатите му са на лице. Както добив, така и качество. В средата на месец май, край село Коньово, се натъкнахме на това грижливо и професионално отглеждано поле с силажна царевица на Косат Семанс. Любопитни сме да разберем повече за неговата история. Днес се намираме в землището на село Коньово, където на вниманието на нашите зрители ще покажем поле засято с царевица System Duo 610. Полето е около 800 декара. На това поле нашите клиенти и приятели могат да видят един професионализъм. Както виждате тези растения, човек може само да им се радва, защото са поникнали дружно, има необходимата гъстота. Това залага и предпоставка за един така добър добив. И тези растения, заради това сме се насочили и към Косат Семанс, защото ако ги нямаше тези хора и тази фирма, може би до нас нямаше да достигнем с този хибрид. И за последен път ние се убеждаваме, че за да получим високи и качествени резултати, именно залагаме на този хибрид. Залагаме на този хибрид. Ефекта, който виждате, е пряко на полето, съответно в тонажа, силажна маса, който получават. Съответно и това, този добив ги удовлетворява, за това трета година подред залагат на този продукт, както и в
млеконадоя, който получават от своите крави и здравния статус. Намаляване риска на ацидоза, съответно ефекта върху качеството на млякото, масленост, млеконадой. Това са само няколко от многото фермери, оценили предимствата на дуосистемата на Косат Семанс. И след първоначалния им ентусиазъм, нека проследим историите на полетата. На 5 септември отново се връщаме в землището на село Борец, за да видим какъв е резултатът от усилията на Георги Русинов. В момента работим, силажираме царевицата. В момента женим между 5 и 6 тона силажна маса от декар. Като мога да ви покажа, ето това е един от кочаните на царевицата, като много добре се вижда едно 100%-ово, мога да кажа, озърняване на кочана. Изключителна така тежина, което говори за висок хектолитър, от който идва, нали, самия тонаж, самата тежина на царевицата. Продукта наистина работи вече трета поредна година. Това говори само по себе си, че продукта има така една сериозна стабилност и адаптивност към всички почвено-климатични условия, на които поставяме тази култура. Като в допълнение мога да кажа, че тя не е взискателна към почвено-климатичните условия, не се полагат кой знае какви допълнителни грижи, нали, за културата. Сидбената норма тук на полето е между 8500-8800 растения в декар. Царевицата се отглежда при поливни условия, гравитачно поливане, като в момента рекултираме между 7600-7800 растения. При завишена сеидбена норма и поливни условия, добивът може да достигне от 8 до 10 тона силажна маса от декар. За мен царевицата на Косат, дуосистемата, е най-добрата царевица. Избрахме, победихме и повтаряме трета година със семена на Косат Семанс. Каквито и да са нашите очаквания, прогнози и надежди, последната дума винаги има жътвата. Днес присъстваме на полето с Duo 460, силажна царевица от концепцията на Косат Семанс при силажните продукти. Зад мен виждате Duo 460, което на големи полета тази година е заложено в фирма Ели 95, село Поповица. В момента силажираме продукта, който се отличава много добре към момента, като достигаме от 5 до 6 тона силажна маса от декар. Реколтата е превъзходно добра. Точно 3 месеца по-късно отново се връщаме и в землището на село Конево, за да видим как изглежда царевичното поле на Запрянка Здравкова. Ето, че отново сме на полето в село Конево. В тъй дълго очаквания момент за собствениците, както и за всеки фермер, да приберем една добра реколта. Аз съм висок около 1,80. Виждате, че царевицата зад мен е над 3,5 метра, което е гонен ефект от всеки един производител на силажна царевица. Едни добри озърнени кочани, големи. За поредна година нашето предложение на пазара при царевичните продукти, при силажните продукти от концепцията на Косат Семанс е продуктът Колония, който за поредна година успява да ни изненада със своя висок потенциал за добив. В момента в землището на село Калековец силажираме продуктът Колония от групата 600 Пофао. Резултатите са доста впечатляващи, като в момента женем малко над 9 тона силажна маса от декар. В средата на месец август в землището на град Долни Дъбник, област Плевен, също се е ширнала красива гледка. Поле с царевица от системата Duo 610 на Косат Семанс. Изключително съм доволен от това, което виждам зад мен. Една огромна маса с много добре засечени и оформени кочани в царевицата, много добре опрашени, и тъй като жътвата вече стартира от предните няколко дни, резултатите са наистина впечатляващи. Не сме засекли се още добива колко точно е, но съдейки по масата, която излиза от полетата,
смятам, че ще бъде около 10, а може и над 10 тона от декар. Поинтересувахме всъщност коя е най-подходящата царевица за силаж. Техни представители също така, а и някои от колеги, които се занимават също с животновътство, ни я препоръчаха. В момента прибираме силажната царевица, като се получават доста добри резултати. Се вижда, че и качеството също ще бъде много добро. Ето това е резултата от силажирането. Доста добре надробено и това, което ми прави впечатление е, че има доста зърно вътре в силажа, което е важно за него. Още е пресен, не е започнал да ферментира, тъй като току-що е докаран от полето. Крайна сметка, който инвестира и се свърши добре работата, получава и един добър добив и една добра царевица. Тази година подобрихме резултата от предната и то значително. Пораната поливка, която изнесехме напред, оказа благоприятно влияние въпреки сушата в началото на лятото. И достигнахме 4 тона и половина салаш от декар, нали, което на фона на ситуацията и на фона на гъстотата на растенията в момента е отлично. Тая година действително имаме доста по-високи растения в полето, около 40-50 см средно царевицата ни е по-висока. С салажиране се занимаваме повече от 10 години, лично аз. Имали сме добри години други, но на базата на тези тежки условия, които бяха на пролет, може да се каже, че не е от това от най-добрите ни години. В интерес на обективността, в края на месец август, с нашия гид Николай Петров посетихме отново и полето на доктор Пламен Нешев. Царевицата, която виждаме зад мен, е на неполивни площи, което в други години е просто несбъдната мечта на фермерите да постигнат царевица 3 метра и половина, 4 височина, без нито веднъж да полеят в Южна България. И очаквам добив около 4 тона и половина, 5. За мен е, може би, една от най-перфектните царевици за силаж. Тя може и за зърно, но за основно за силаж. И ако това нещо го полеем, ако бяхме го полели поне един път, ще да бъде поне с още 30% повече. Това е Хосат Семанс. Височината е необходима и качеството е необходимо. Енергията и протеините са в нея. Ето я.